Още една мистично разкрита група! Сега е време да ви представя на някои доста шантави действащи лица. Те са променени в стила на 21 век и са на път към нас. Това е The Looney Tunes Show по Cartoon Network. И благоденствието внезапно приключат. Дойде денят, от който се страхувах. Колко бързо се промениха нещата за гостите! Се появяват водачи на най-неочакваните места. Този меч е готов, Лайън Мо, за разлика от теб. Властта не се упражнява само с меч. Ето защо не ставаш за крал. Готови ли сте? Грамотевични котки! Грамотевичните котки. Нова поредица. Всеки четвъртък от 18.30 само по Cartoon Network. Реклама. Реклама. Глупци са тези дръзнали да се съревновават с майсторите от Cartoon Network, защото те са непогрешими и непобедими. Нинджа, самурай и дихание на дракон! Cartoon Network казва: смел враг е по-добър от страхлив приятел. Тъй като страхливият приятел сменя канала по време на любимата кунг-фу битка и е неразумен, защото не гледа! Cartoon Network.